Мишо уби горката за. Имчи да не вземем да имич. Няма бе, аз съм маймунка. Момчета, сейвка ми троши къщите. Мишо уби горката за. Момчета, готови ли сте телефон? Мишо уби. Майко. Мишо. Аре за... Брендед гъна. Аре, верно. На един шот ли да? Ето ти бе. Няма ми хапчета пич. Може да караме... Аре до... Мито, кажи един клик. Може ти даде малко лековита слюнка. Да. Ще тролиме или ще играем, защото ти го каза това първо на Марта, но казвам ти това го правиш ти. За кое? Не, просто тролиш в момента и това И метето му писна и скоро... Чак не викаш, че Марто троли се легави и сега прави същото и нека си малко... Говоря, че се легави. В момента смисъл аз си ходим, че се легави. Да, пича, може ли... Какво може да правим сега? Аз съм Много тета. добре, няма, кажи ми Марто, какво да правим. Какво се лигаваме? На бомба ми какви това е? Летара към базата да одиме. Да се направим малко фон. Добре, чакай. Ява пред мен сега. Ще умра да знаеш. Да, знам, че е важно да е фан. Аз ще покажа.